Поводът за промените в закона стана казусът с командира на 61-ва Стрямска механизирана бригада, бригаден генерал Димитър Шивиков, срещу когото е образувано досъдебно производство след анонимен донос. Дори съдът да го обяви за невинен, той губи достъпа до класифицирана информация, 3 години не може да го възстанови и губи възможност да упражнява професията си. Целта е да не се допусне разрив между Конституцията за недоказана вина и спъване кариерното развитие не само на офицери, но и на граждански лица, които поради проведено процесионално начало на разследване за допуснати нарушения, се отнемат правата му за достъп до класифицирана информация. Всичко това в българската армия, поне в моя спомен, не е прецедент с генерал Шевиков. Такива случаи имаше още поне с двама генерали, това число командващ на военно-въздушните сили и офицер от щаба на отбраната. Веднага след ваканцията и пленарната зала ще гласува. Достъпът до тайните да не се отнема само след прокурорско обвинение, а едва след присъда. В последния работен ден за комисията депутатът от Реформаторския блок Петър Славов предложи проекто закон, който ще разреши военни пенсионери, работещи в администрацията, да могат да се пенсионират преди да са навършили съответната възраст. Става дума за много служители, които по силата на специални закони се пенсионират по-рано от обичайната възраст, която е за пенсиониране, и след това предпочитат да продължат да работят вече като пенсионери. Има такива служители доста и в Министерство на отбраната, и в МВР, и на практика се създаваше до момента проблем при необходимост от тяхното освобождаване. Все пак те вече са се пенсионирали, трябваше да се изчака навършване на възраст за пенсия по Кодекса за социално осигуряване. Тоест 63 години за мъжете, както е сега, там са съответните месеци, което определено от една страна затрудняваше ръководството на администрацията с реализирането на тези реформи, които са заложени за тази година, за оптимизацията и за икономисване на разходите. Проектът е консултиран с експертите на военното ведомство.